Браво, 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 браво
Браво! Айде, мило го тогава! Уважи! Браво! Бързо сме, бързо, бързо, не е Вито! Вито, да, прибирайте! Добре, Кутари, да, да! На ръба трябва да си нападат, ще си казваме.
камера, ништо, давай, давай. Ebaa,
Ни бляхме право да се пуга. Браво! Мале, осме, мале, браво! Ей, много сте назад! Много назад! Тренете си на стената! Да обърнем, да обърнем спокойно! И да сега! Go, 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 go
Thank you.
Сашо! Браво, Саше! Гърба, гърба, гърба! Браво!
bilo točan kiške. Hajde, Franko, daj! Jasno! Jasno! Кой? Тига, мире! Остро подаваш, няма кой скоша! Два пъти казвай, са лепо отдолу, ще се дадат някой! Тига! Това е линията! Ти за фирто гриваш, ти погриваш! Добре, пе, добре, добре! Позия! Покажи ми тази кой дават. Кенти! Бе, ланате, бачи ли тази букта? Thank you.
Ajde, daj se, daj! Gdje si vidiš za toliko? Bravo! Ай, пасе! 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 Пасе!
Кижа, по-добре подкажи да бие тоби ти лети, еле. Ако не ставя към работа, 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 ако не ставя Добре, браво, Сашо, браво, тази пътека, браво.
Добре,
Окей, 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 Сега! Вече, какво прави това, вече? Бързо! Продолжаем,
Да,
кой е? Защитен си трябва там и кой трябва и там? Си, Юлио! Подрежай! Тоби, тоби! Как ты видишь?
Ти здраво, ти здраво, бе! Ти го, бе! Ти го, бе! Браво! Ипо, Ипо! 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 Добре!
Готови то, Ицо, готови то! Да.
Марио, завъртете се с топ. Сам,
Ajde, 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 ajde. Čistojce, Beronski to udari, igraj! Bravo! Sada! Давай, не си, не! Браво!
Ale pasa, sam što bude. Bravo. Veći, gledajte na se, veći. Vrati se. Samo diraj, bravo. Izložete. Давай, Петя!
Дари, имаш история. Пас, пас. Точно, първа път на Дари. Виж къде трябва си. Идвам от на... Thank you.